силата на българската институция в изпълнение на предвидените процедури провеждам консултации за съставяне на правителство. Като най-голямата по численост парламентарна група в новото Народно събрание, първо на вас се полага да връча поручвателен мандат за съставяне на кабинет и смятам за удачно в тази връзка консултациите днес да започнат именно с вас. Усложнената среда за сигурност, пандемията, икономическата и социалната криза, внасянето на ефективен план за възстановяване и устойчивост в срок изискват ясна отговорност и оперативно управление. В същото време правителството е в оставка, премиерът е в отпуск, но да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. Затова са необходими оперативни и отговорни действия по съставяне на кабинет. И от Народното събрание зависи това да бъде извършено бързо, да бъде извършено отговорно, около ясни принципи и да гарантира устойчивост на процесите и устойчивост на следващото управление. Затова ще бъда благодарен да чуя вашите намерения, вашата готовност за съставяне на правителство, каква подкрепа и под каква форма очаквате вие в рамките на това Народно събрание, какво е вашето взаимодействие с другите парламентарни групи за осигуряване на устойчивост на този процес, за намиране на възможна формула за решение, за съставяне на кабинет и за неговата устойчива подкрепа. Аз призовавам и вас, и разбира се, и всички парламентарни групи, всички участници в този процес да работят изцяло в своята отговорност, без да бягат от нея, но без и да превишават. В тази връзка искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам със служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство. Така че моята загриженост нека не се приема като някаква припряност. Това е моя отговорност по Конституция. И още нещо да уточня за очакванията към мен. Президентът не е и не може да бъде архитект на бъдеща коалиция или управление. Най-малко по силата на това, че аз нямам такива правомощия по Конституция и не искам по никакъв начин да забърквам президентската институция в този процес. Отговорността за съставяне на правителство, за формиране на неговата подкрепа в парламента е изцяло в Народното събрание и парламентарните групи. И аз очаквам да има необходимата кооперативност, диалог и ето президентската институция днес осъществява точно тази роля. Да осигури една платформа за диалог. Така че заедно да търсим най-доброто, ефективно, отговорно и устойчиво решение за България. Чакайте, че това е